фишинг маняци. Днес, приятели, сме в Несебър. Ето го и батковите удоси. Е, добре дошъл днес. Кажи здравей на хората. Да, ама той сега е зле, защото току-що излизаме. Много тарикатката е оттам, от много близък слип. Оттам си я издърпахме тук на паркингата. Днес бяхме за риба на Несебър, чернокоп. Уникален риболов направихме. В смисъл такъв, че дойдохме в 12:30, бяхме на вода на обяд. В момента е 4:45 и направихме уникален риболов. Хванахме доста риба. Ето тук мога да се види. Мисля, че за 2:30 активен риболов. Оп, хванах се. Чайте, че се хванах тук на... Я махни тук на това. Така. Да! Уникален риболов направихме. Почти догоре ходилната чанта. Е, да не е догоре, но на 2/3 е пълна. Ако искате да видите как стана това нещо, може да гледате видеото. Надявам се да ви хареса. Сега, аз бях казал, че повече на море няма да има за тази година, обаче така стана, че днес имахме време с обяда. Теодос си каза, ай да ходим море, че е добре, и аз колко ми трябва, директно. Това е, приятели. Приятно гледане. Не забравяйте да се абонирате за канала. Може да ударите по един палец, лайк, каквото ще да ударите го, защото Теодоси го заслужава. Той между другото, къде оти не го знам. Може би зад мен някъде взима колата. Да, ей там е. Така че не забравяйте, много е важно. Абонирайте се за канала. 2000 сабскрайбъра ги направихме. И другата седмица или по-другата ще видя, когато ще имам време. Ще направим видеото с един giveaway. Giveaway ще е як. И нямам търпение да разберете вие какъв ще бъде той. Ето ни на вода с Теодоси, където питахте за него. Нали бе, Теодоси? Но той ходи си вей газа по далечните язовири, остава батко и тук сам да ходи на малко шарково. Да хваща големи риби. Той хваща пастър, бе. Днеска Несебър. Късен следобед, 1:00 с обяд. Имаме предизвикателство. 3 часа риболов. Да видим. За 3 часа ще успеем ли да направим някаква риба до вечера за скарата. Ето го сега пасажчето. Както виждате, това е пасаж чернокоп. И на даунвилто също се вижда. Ето го, Теодоси го хвана между другото току-що. Ей го. Ай, декемврийски. Баци. Интересно пасажа е на 11-я метър. Хвана ли го? Теодоската. Оп, яс. Оп, оп, опа. Браво. И декемврийски чернокоп ли е? Трябва да уж да е... А, за първата кука. За първата малко, но... Е, изтървах го. Пуснах във водата. Карай. Тук ли е още пасажа? А? Ей, как така ще го изтървах във водата това? Рома спря. Да. А така. И аванщица включи. И аванщица включи. И пак. Странично. Интересно. Интересно. Странично ги перем. Въй, тук с джига, човек, дай да пробвам този джиг. Дай върцата с джига. Къде ще скара? Айде. Я видим сега. Джигинг. Джигинг. Директно смених върцата. 40 грама джиг. Христо Каприев.
Люрс. Да видим на Христо Каприев джиговите. Ще... Айде. Оп, идва. Идва Тило Доска, голям кеф. Его. Опа. Ето го, приятели. White jigging. Нали? White jigging. Директно продължавам. Долу ли още пасажа? Дай да върнем малко, ако трябва. Оп. О, как го ковнах! Много яко! Много яко се ковна! Ето го! Ето го, приятели. White jigging. Само малко тия куки трябва да се внимава с тях, защото много са остри. Така. Ето го пак, момчета. Ей така го дава пасажа на Downview Чернокоп. Е по този начин. Уникално. Уникално. Ето ти удоси я хвана, между другото. Не може ли? Хвана е, хвана. Това не е, уникално е. Просто... Его. Тило доската цепи. Идват. Аванше. Аванше. И... Назад джупичката. А то се малко по-добре, като Чернокоп. Цилове, а? Христо, много са ти куките, баци, остри, направо. Рата. Два. Ей, не я падна. Костана! Тук са натваря работата много сериозно. Между другото. Аванс, ма аванс. И за хеликоптер. Да ни закачи. Аз не е хеликоптер на джига. Къде отиде? А? Колкото ли? Не бе, стара го. Паскетболи само.
Много странно. Рибата отново яде по една, по две. Изяде из... лолото. Несна ли? Е, на чудоската му изяде лолото. Изяде ми лолото. Ай, тука са. Отново. Сигурно на хеликоптер. Много интересно, ходят, душат. А, двечки това път, батко. Казаната. Това път двечки. Така е хубаво. Риболова, върви. Тук е вече в селото сме, имаме успех. Продължаваме. Вече удоси. От такова. От такова. Да. Идва. Много хубаво се закачих преди това. Е, това е изядено ламе. Кука е изядено ламе. Той е мутно, знаеш как е изядено момиче. Урафано момиче. Урафано, ама това са чипарите бойци, бе. Особено това бахти колко вече риболов праснило. Само пиво я още не съм сменил. Да. И добри са. Айде. Оп. Идва. Успях да го извадя. Тоест не да го извадя, но успях да... О! Заджига беше. Заджига отдолу. Каза, че ще ги натвари. Каза, че ще ги натвари. Три ги натварите. Мяри всеки път така да ги вадиш. А? А, те са по-дребни, като моите за едно и половина. Еми, приятели, мисля, че това вече е... Колко е часа, Тедо? Три и половина. Един завършек вече правим, фактически ловим от колко време? От един часа близо. 12:30 бяхме в водата, докато намерим местата. Един часа. Значи за 2 часа и половина. Горе-долу. Половината, даже над половината ходила на чанта. Ама... Ще е огълнен. Ни... Я да му видим огълнето. Тедо и той вади на хеликоптер. Интересно се получи днеска, ние почти никога не сме ловили даже... А, на тролинг сме ловили с обяда, но почти никога тази година, този сезон, все сутринта влизахме и се оказа, че май по-добрата схема е от обяд. От обяд нататък. Оп, айде бе. От обяд нататък по-добре качили работата, защото морето е по-добро, поне тази година. Риба има. Днес сме 5 декември. На 5 декември чернокоп в Несвяз. Колко е водата, бе, Чудосе? Какво е? А? 12 градуса. Колко? На 12 градуса. На 12 градуса вода. 12,2 точа, върни ли гра? Нали? Интересно, че големи удари, стръвно удря. Рибата е, Чудосе. Чудоси май голям хеликоптер направи. За карпо е? Да. Едно за опашката. Тук там е излизат по две, по три. Не, хапни живе. Опа! И аз го, и аз този път го ударих. Хубаво дърпа. Да видим. Двечки. Ето ги. Вечки.
перфектен завършек. От тук даваме газ и излизаме, тъй като имаме да прибираме лодка. Размера е стандартния за тая година, който е 60-70-80 грама и Теодосио и той 2 изкара. Мисля, че успешен завършик. Не там, бе! Не там, фали бе, по дъното. Значи аз бях казал на предното видео, че почваме вече геоловите, обаче нямахме време и решихме днеска все пак да направим някакъв риболов. Деца века, морето ни е в задния двор, нали? Ето, Теодор си хвърля и вади. Просто в несвяз риба има. Опа! Има. Ето го. Веднага. Не сме тролили, тъй като нямаше смисъл. Рибата си даваше на чипари. А винаги на чипари е доста по-бързо, отколкото на тролене. На тролени леферите, обаче тая година не успяхме да направим лефери. Стилодоси, другия сезон. Живот и здраве. Отсреща е слънчев бряг. Това тук е стария ни себър. Еми това е. Последни риби фащаме и газ към слипа да излезем. Днескашните такъми не сме сменяли, между другото, доста риба хванахме, нямаме и загубена кука. Аз имам. Имаш ли? Лово? А не, отряда, такова, изяди ти ловото. Изяди куката. Изяди ти куката с ловото, да, верно, че той има. Аз обаче нямам, той може, по принцип такъм е за тролене в момента, много риба хванах тая година с този такъм, гледайте. Това вече е изядено тук, за смяна е, това му беше. Но истината е, че моя по-дебел, неговия малко по-тънък. Той лови с топче парета. Между другото, по-дащен е неговия. Няма което си е, така е. Може би куките, защото са по-малки, може се пак е за тролене. Може и ръчичките. Е, хайде сега ръчичките, ае! Ти да не си господ на рибола. Ама... Това е. Така ми ти, дваната ловим с интерлайни. Ооо, тук се натвари. Дваната ловим с интерлайни, както казах и по-рано, това е топ за морски риболов на чипари. Просто всичко друго, особено за малка лодка, гумена лодка, където има заплитане на влакното, това е топа. Той си лови с някакъв китаец, каскинг, аз си ловя с сокорото. Това си ми е на мен, в момента любимия такъм. И така, това е, приятели. Риба има, 5 декември, както казах. Който иска да идва, предполагам, че ще седи тук още седмица рибата. Ако дава време... аванс ли бе? Ех, откачи са. Може би са били две. Да, едната се откачи. И така, риба има за всички от сърце.